Ще отидете ли в парламента да го кажете и там, тъй като днес отляво поискаха вашето изслушване? Разбира се, че ще отида да го кажа. Тук няма промяна в позициите. Това, което сме обсъждали и обсъждаме с Украина, е военно-техническа помощ, за да могат те да имат съответната подкрепа, за да продължат тези усилия. Нямам представа какво точно имат предвид. България произвежда снаряди, които се изнасят. Доколкото знам, до момента нямаме директен износ към Украина, но така или иначе е ясно, че част от тези снаряди отиват в Украина. Няма новина тук. Кога ще разговаряте с лидерите на партиите, които подкрепят кабинета? Когато сме готови с госпожа Габриел и имаме общо мнение, с него ще отидем при лидерите на партиите. Как ви звучи обаче 50-50 в Министерския съвет? Нека да кажа ясно, че има подмяна на тезата, която всъщност беше представена. 50 на 50 не означава, че 50% от едната партия ще сложи или коалиция когото си иска и другата ще сложи когото си иска. Тук говорим за нещо съвсем различно и това е, че трябва да има предварително процес, на който процес да бъдат обсъдени съответните кандидати и едва когато минат с уверението пред всички, че те имат експертиза, те имат морала, нямат корупционни скандали, едва тогава можем да обсъждаме от тези, които са преминали тази проверка, кои да влезат на съответните позиции. Също така, искам да подчертая нещо, което така любезно забравят някои. Аз съм го казал винаги. Този кабинет, който през тези 9 месеца управлява България като Министерски съвет, всъщност е избран по подобен начин след обсъждания с госпожа Габриел и с партийните лидери. Част от тези министри са предложени от госпожа Габриел и ние сме се съгласили с тях. Така че единствената причина да наказвам кои са е само защото този екип трябва да работи заедно и не трябва да бъде делен на наши и ваши. Ще има ли министрите? Колко от министрите не са се справили според вашите оценки и според вас трябва да се тръгнат? Според мен всъщност всички министри се справиха добре с работата си, но разбира се има конкретни бележки за всеки един от тях. Аз лично съм доволен от тяхната работа. Ако имам критични бележки, по-скоро са за това, че не бяха достатъчно комуникативни. Имаше един дълъг период, в който вършиха чудесна работа, но за нея малко се разбираше. През последния месец и половина виждам положително развитие. Ще направите ли компромис? По отношение за на кое? Министерския съвет. Не разбирам какво наричате компромис. Ами компромис за отстъпка на повече министри. Това, което е важно е да имаме подходящи кандидати. Аз съм казал ясно моята позиция, че трябва промените да бъдат минимални и много добре обосновани, защото имаме екип, работи сравнително добре, доста работа беше свършена във всеки един сектор. Когато сменяте един министър, трябват месеци, за да може той да навлезе в работа.